Здравейте пак отново. Малко искам да се включвам. Сещам нещо да благодарим за днескашния ден на нашия Господ Бог с молитва. Бог да ни опази, да ни закрие нас, децата ни, животите ни, Господи. Боже, ние те молим за днеска и ти благодарим за всичко, Господи, което ти правиш за нас непрестанно, Боже. Благослови, опази, закриляй всеки един мой брат, всяка една моята сестра, който гледа това видео, Боже. Ние те молиме, Боже, за тяхното здраве, за тяхното изцеление, Господи, защото има много болни хора около нас, които постоянно дават нужди на нас да се молиме. И Бог каза, непрестанно се молете на Бога, благодарете. По този начин ние се молиме за днескашния ден. Сега е неделя, даже е малко късно към 2 часа, 2 без 15 сега. Ние се молиме за всички нашите нужди, които ги представяме в ръката на Господа Исуса Христа, който Бог да направи много повече за тях и за изцелението им. Ние се молиме, Боже, в името на Исус. Ние те молиме от сърце, от душа, Господи, и цели нашите братя и сестри, Господи. Ние ти благодариме, Татко, ти си добър и чудесен Господ Бог, в името на Исус. Ние сме ти благодарни за всичко, за здравето, за живота ни, за изцеленията в името на Исус Христос. И тази вечер ще имаме Господна вечеря в нашето служение долу в турската махала, който иска да заповядва, братя и сестри, да споделяме радостта на нашия Господ Бог, всички да бъдем в едно, в любовта на Господа Бог. Защото всичко читам за измет само Христос да придобия. Това означава апостол Павел, както го пише в Словото на Бог. Апостолите много големи неща са направили за християнството, умряха, дадаха си животите си, обаче ни сегашно време много повече трябва нещата да ги направим по този начин, както и в Словото се пише, а не да се правиме само християнчета, а да вярваме в свръхестествения Бог и в свръхестествените чудеса и знамения на нашия Господ Бог. Защото ние като се молиме, ние вярваме, че Господ ни слуша молитвите, ни чува молбите ни, защото с молитва всичко става, братя и сестри, и с четене на Слово. Ние те молиме и ти благодариме, че за днескашния ден, който ти го направи за нас. Ние сме ти благодарни от все сърце. Насърчавам всички братя и сестри, молете се непрестанно и на Бога благодарете, защото последни времена вече живееме, братя. Времената са усилени, много неща стават по принцип в света, знаеме и гледаме интернет пространството навсякъде всичко, обаче единственият изходен път е Христос. Той, който предаде себе си за нас на кръста, защото има голямо спасение на кръста. Това означава, че Исус Христос умря за всички нашите грехове. И Той ни даде нов живот вече, който ние трябва да живеем за нашия Господ Исус Христос. Ние сме ти благодарни, Боже, в името на Исус за днескашния ден. Бъдете благословени от Господа. Ще направим така кратко видео, който харесва, който не харесва, нека Бог да ги благослови. Ние не го правим за хората, просто едни на други да бъдем верни на Бог и да се насърчаваме, защото Бог е любов. Бог е верен и достоен Господ Бог. Ние не го правим за хората, ние не искаме да се занимаваме. Слава на Бога, който идват, слава на Бога, който не идват, да бъдат благословени от Господа Исуса Христа. В името на Исус, ние ти благодариме, Боже, за днеска. Благодариме ти, Исусе.